Здравейте хора, в днешното клипче ще ви запозная с моето ново семейство, защото без да искам изтрих ето тази къща и понеже без да искам я изтрих заради новият апдейт, който имат тока-бока, я направих вече да е готова за игра. Затова сега ще направим по-различно семейство. То няма да е по-скоро по-различно. Имам в предвид, то ще е същото. Като миналия път. Ето. Обаче няма да ги има малкото братче и сестричката. За съжаление. Окей, хора. Това беше една малка шега. Те ще бъдат в тази стая тук. Шегувам се. Ще бъдат само майката и бащата. А останалите герои ще ги направим в днескашното клипче. Те ще бъдат... Не в днескашното клипче. Днескашното клипче, освен че ще направим героите, ще правим и история. Така, това ще е леглото на първото момиче. Те са били две момичета. Сега ще ги покажа. Това е първото момиче. Само че трябва да изменя дрехите. А това пък е второто момиче. Те са с две сестри. Но ето тази е по-малко от тази. Затова тази спи тук. И няма гримове. А тази, понеже вече е достатъчно голяма, шегувам се, по-скоро майката и бащата са имали едно момиченце. Те са били едно момиченце, това е момиченцето от миналият епизод, от миналите епизоди. А това ще бъде каката. Само те ще бъдат. А тук ще спи това момиченце. Не, по-скоро това момиченце спи тук. Само че тази стая трябва да я направим малко по-различна. Да изменим тапетите. И сега ще направим точно това, обаче ще усилим малко телефона. Взема леко музичка. Няма да сменим леглото, но ще сменим тапетите. Ще бъдат малко по-така детски. Ама не съвсем. Ето, да, такива ще бъдат. Това ще бъде нейната си стаечка. Тя тук ще си спи. Останалият багаж е от миналия епизод на бабата и дядото. И да. Тук, си имаме обзаведени вече неща. А пък тези двете се мразят. Мразят се. Просто не много, обичат се, но се мразят. Леко се мразят. И в днескашното клипче тя е направила пранк на сестра си, като е сложила тази прическа. Те ще сменят прическата, ама няма значение. Прическата. И е сменила и тя много се е ядосала, но тя вече е имала гримове и затова тя е се сърдила. Само първо трябва да се оправя с всичко, да отида да взема нейния багаж от бабата и дядото. Нейния багаж също от бабата и дядото. А на тях да им купат дрехи. По-скоро днес ще им купат дрехи, пак те са се местили в нов дом. Бил е същия, ама нов дом. Така че да, нов дом. Окей, хора, взехме багажите. И времето да си ги слагат. Да започваме с историята. 3, 2, 1, старт. Еха, колко готина стая имам. Тук ще си слагам дрежките. Къде ми очака дрежките? Хора, това видяхте ли го? О, да, вече знам къде са дрехите. Пак с при бабата и дядото. Ох, чем да ги взема. Хора, успя да открия всичко. Бях го бизи плазата за малко. Връщаме се обратно.
каката. Така, само ще ви обясня. Това са на майката дрехи. Това също са на майката дрехи. Всичко това дрехи са на майката. Обаче, ще ви покажа, че успях да открия в Бизи плазата всички дрехи на каката. Сега ще ви ги покажа. Ето ги дрехите всичките на каката. Това са всички буквално дрехи, които каката имаше. Плюс тези. Тя има най-много дрехи всички тук. Това няма никакво значение, защото тя най-често ще излиза в епизодите за това. А пък това е багажа на момиченството. Не е абсолютно същия, но по-скоро абсолютно същия, така че... Ама няма да ги затварям тук. Ще ги затварям ето тук. Добре, там са си. Това е на каката багажа, а пък това е за кош. Ма няма такъв кош, затова просто ще направим така. И готово. Така, сега е време да започнем с историята. Обаче само трябва да оправя всичко и да вече вечерите да си лягат. Така. И бебето също ще донеса. От Бизи плазата. Всички спят, когато изведнъж на малката сестричка и хрумва нещо. Всички спят. Време е да направя нещо. За малко ще го направя да е сутрин. Муахахахахаха. Сега ще видя, като ми се пърка в нещата. Сега са били скарани. Муахахахаха. Ще види сега тя. Ще ми казва, че мъжте си има кремове, аз не. Сега ще видите като я взема. Което тя толкова много харесва и го изхвърля. Време да се качаме да спим. Дуба диби диби даби даби ду даби даби диби диби ду. Но следващия ден. Няма ми го скейтбордът. Бързо ще кажа на мама. Бързо ще кажа на... Какво бе станало с косата? Днес ми е най-ужасният ден. Парички. Парички. Трябва да кажа на мама бързо. Биби. Мама. О, какво има? Нямаме го скейтборда. Как така бе? И какво ти се е случило с косата? Не знам. Ето ставай. Ставай бързо, ставай бързо. Това правиш бе, како? А просто иска да ти кажа къде ми е скейтборда. Аз къде да знам бе. Да не съм гадателка, а? Търси го. И все едно те са станали за да ходят на работа.
И в този момент малката сестричка е заключила каката. Защото тя нали е могла. Тя е трябвало да ходи на детска градина. Сега ще ги приоблека всичките. Тя е трябвало да ходи на детска градина. Обаче искала първо да пранкне сестра си. Чак в края на деня, когато вече са написали отсъствие в училище. Чак тогава да такова. Тя знае, че ще я обвинят, но нали е достатъчно умна. За да може да предприеме нещо. И така, нали, каката е отила тъкмо да се оправи долу в банята и тя е идвала с нея. Защото уж е казала, че иска до туалетна, не иска до туалетна. Първо е изчакала, първо е казала на кака се, че първо е искала да изчака каката отвън, за да може да се направи плана. Какво е, че ти изчакам? Добре. И точно преди каката да затвори вратата, тя бързо взе ключа и я заключила. А тя не знала. Не се оправила. През това време майката и бащата вече са били излезли. А телефона на каката е бил горе и нямало как тя да се обади на родителите си. Сега стоя на детска градина, тя си там да се кленчи. Аре, аз стоя на детска. Чувам бързо на детска и вечерта ще й кажа, че мама и тата са ме взели. Типади-падити. О, кой ли може да е? Здравей, Илия. Здрасте, госпожо. Хайде, слизай. Добре, госпожо. Идем да си играе с другите. Здрасти! Руми! О, няма проблем. Идвам. Виж какво яка игра. Какво яка игра, човек. Окей, хайде ние да си играем. Кой ще бъде сега на годното лице? Искаш ли? Не, аре да види. Добре. Сигурно си, хайде да ставаме. Бежу. Госпожа, не отиваме до туалетна. Момичета, какво се кекочите тука? Не, дойдете да сме, бегайте се от тук. Един дълъг ден на детската градина. Искаш ли да ми дойдеш сега на гости? Ти покажа как се ключих сестра ми в банята. Добре, аз ще кажа, че мен ще ме вземат на обяд. И аз също. Ама майка ми и баща ми, ако разберат. Знаеш, че ако моята майка и баща разберат, нищо няма да ме защото знаят, че аз и друг път съм го правила. Тя още не е булка. И на моите също. Госпожо, днес мама ми каза да си тръгне на обяд. И на мен също. Добре, деца, тръгвайте. Ей! Ха-ха-ха-ха. Можем ли се казвам да се пуснем един път? Моля ти се. Добре, хайде само един път. Да се пуснем. Юпи! По всяка петелка по един път. Юпи!
Хайде бързо да отиваме в нея, защото там е много яко. Айде. Искам само да ви покажа колко е яко. Ето ме, айде. Аз трябва да ни държи някой голям. Така, како ще ни държиш ли? Разбира се. Опа. Бързо сега трябва да проверим. Чакай, аз знам по работа. Пип. Ето тук кака ми. Тя вече е плакала цял ден. И пила вода от чешмата.